Дами и господа, добре дошли на благотворителния концерт под наслов "От децата за децата", организиран от Женско дружество "Майчина длъжност" и Съюз на демократичните сили град Сливен. За децата сираци от град Сливен. Гости на концерта са заместник областния управител Георги Марев и заместник кмета на община Сливен Радостин Койчев. Близо 40 деца, инструменталисти и певци пожелаха да участват в програмата за подпомагане на децата, останали без родители. Дами и господа, няма да ви кажа, че дружество "Майчина длъжност" скоро навърши 5 години от своето второ рождение, тъй като ви е добре известно. Няма да ви кажа още, че то пое шество над възпитаниците от помощното училище, над децата с социално слаби семейства в интерната от село Драгоданово, над сираците от ТМГ Добричито, защото това ви е добре известно. Това е най-малката участничка в нашия концерт тази вечер. Се казва Тереза Костова. В сценария е написано, че е на 7 години, но тя твърди, че вече е на 8. Пораснала си, значи, така ли? Да, не я наричайте просто глапе, когато я срещнете. Кажете и на добър час и пъти си дорете да мине пред вас. Тереза Костова с поклон и сложен път пред пианото, която ще изпълни за вас на Бетовен "Лалуге". Това е 7-годишният Александър Гатев. Тази година той беше първолак в 8 училище и се справи успешно с азбуката. Не по-малко успешно той се справя и с музикалните задачи, които му поставя госпожа Елена Попова, неговата преподавателка по цигулка. Сашко ще ви изсвири "Марш на ловците" от Вернер.
се казва Росен Маринов и е само на 9 години. Самичък той върви си по пътя, самичък, но когато някой от възрастта го срещне, го пита как е науката, как са уроците, колко е спирай тренировките, залягай на диктовките, иначе ще оттегли. Самичък върви си той по пътя и много му се ще някой да го попита: здрасти, Росене, какво ти се ще? А на Росен му се ще тази вечер да свири за вас нещо джазменско. Той ще смени сега жанра и ще свири малкото негърче на Дебюси. Това е Венцислав Кърков, който също е потомък на музикант. Венцислав, освен на чело, както виждате, може да свири и на пиано. Той освен това обича и животните. Особено своя котарак Съни. А Съни също е много музикален и обикаля винаги около Венци, когато свири на пианото или на челото, защото той свири и на пиано. Но сега е ред на чело. Той ще ни свири Алегрето от Моцарт. Георги Попев, той вече е на 9 години, но още на година и половина е запял не много лесната песен "Канят ме, мамо, на тежка сватба". Така ли? Така е. Сега той е възпитаник на Ангелова и ще изпълни за вас на пианото вариации на Штуровски. Успех! Кристин обича да чете книжки, да слуша музика и освен това обича много и своята малка сестричка Мариета. Кристин е ученичка на госпожа Елена Ангелова и сега тя ще изпълни за нас Пасакалия от Хендел. Се казва Пламен Златков. Макар и нисък на ръст, той вече е на 10 години и се учи да свири цигулка при Теодор Измерин. Освен дарбата да свири, Пламен пише стихове и вече композира самостоятелно свои мелодии. Нали така, Пламен? Тази вечер в концерта той ще участва с изпълнение на Антонио Вивалди, концерт за цигулка в ла минор, първа част. На 10-годишната
и от 5 годишна свири на пиано при госпожица Елена Ангелова. Освен пианото, Деметра обича да танцува, да пее, обича да учи английски и може би тя ще бъде едно изключение от всички медицински служители в нейния род, както и майка. Тя може би ще бъде второ. А сега Деметра ще изпълни сонатина от Колао. Първа част. Веселина Калинова е единствената акордеонистка в нашата програма. Тя казва, че за нея денят не е пълен, ако не е седнала да посвири малко, а може би и повече. Тя пътува всяка седмица по 2 пъти от село Каменово, където живее, до музикалната школа, където ходи на уроци. Учителката й по акордеон, Ася Топалова, е щастлива с такава ученичка. А по-голямата й сестра, Мария, която е поетеса, и е посветила стихотворение за акордеониста. Танго ла компарсита в изпълнение на Веселина Калинова. Вариации от Дарклад. Ученичка на клавирния педагог Ася Илиева от Обединената школа по изкуствата, вдигаме завесата за изпълнението на малко по-големите изпълнители. Тя ще ни изпълни шеговита пиеса от Скоро.